По част от тези законопроекти Министерството на земеделието и храните вече работи с браншовите организации на съответните производители. Тази част от работата продължава с приоритет, за да могат законопроектите да бъдат гласувани на Министерски съвет и внесени в Народното събрание максимално бързо. Второ, правителството ще преговаря с Европейската комисия, заедно с земеделските производители, по исканията им за облекчаване на новите екологични изисквания. Част от тези изисквания всъщност вече се променят на европейско ниво. По този въпрос също имаме единомислие с земеделците. Трето, подкрепяме производителите срещу опитите за пълно освобождаване на вноса на слънчогледово семе за България. Министър Вътев вече изпрати писмо до първия заместник министър-председател и министър на икономиката на Украина, госпожа Юлия Свириденко, в този дух. Запазват се режимите, които договорихме в предишното споразумение между правителството и земеделците. Никога не е ставало дума в наши разговори с Украина, че ще има промяна в този режим. Не на последно място, по отношение на загубите на земеделските производители за 2023 година, което ни е необходимо, за да разпределим средствата правилно, без да подпомагаме печеливши бизнеси, имаме следното предложение. Готови сме да приложим опростен механизъм за оценка на финансовите им резултати, за да ускорим процеса и стопанствата да получат допълнителни субсидии, възможно най-скоро. Ако се договорим за такъв опростен вариант за доказване на преки разходи, за оперативна дейност, тя ще включва труд, рента, разход за семена, тор, препарати и услуги, като средствата ще бъдат отпуснати максимално бързо след получаване на нотификация от Европейската комисия. Повтарям отново, само за стопанствата, които са на загуба през 2023 година.